Историята на трамвайния завод в София Трамкар. В периодът от 1901 до 1916 година в София не е имало отделна самостоятелна работилница и поддържането на трамваите, ремонтите и обслужването им се е състояло само в подмяна на готови части, което се е извършило в самото депо. Машините, с които е разполагало единственото депо Мария Луиза, са бандажен струк, хидравлична преса, банцик, циркуляр за дърво, хобел машина, шепинг, 3 малки бормашини, малък дърводелски струк. Постепенно нуждите от по-добра техническа поддръжка и ремонт на подвижния състав нарастват, поради което организирането на самостоятелна работилница става необходимост. През 1927 година, когато трамваите минават изцяло под ръководство на Столична община, е организирана и обзаведена главна техническа работилница на територията на трамвайно депо Мария Луиза. За тази цел то е разширено, а към работилницата са създадени специални отделения, като монтьорско, ковашко, бояджийско, както и много други. В период от 1927 до 1931 година в трамвайната работилница са възстановени бракувани ремаркета и са преустановени от зимни в летни 20 броя от тях. През същият период започнал и ремонт на спирачните механизми, в резултат на което се привеждат в изправност всички трамвайни мотриси. През 1931 година е доставена и монтирана флеарната към техническата работилница, първата в страната електродъгава пещ за топене на стомана. В края на същата година трамвайното предприятие разполага със солидната за времето си работилница, която е основата за бъдещото трамвайно строене. За този голям технически подем в развитието на предприятието доста допринесъл инженер Кардалев, който е първият началник на работилницата. Под негово предложение и ръководство от бъркувани шасита на мотриси са направени първите 12 броя ремаркета, серия 501-512. В периода 1934-35 година за първи път в работилницата са построени изцяло 12 броя ремаркета, серия 301-312. През 1936 година се слага началото на българското трамвайно строене в главна техническа работилница. През тази година са построени първите български двуосни трамвайни мотриси с инвентарни номера от 41 до 46. Те са произведени от шаситата на вече съществуващи трамваи. В периода от 1937 до 1938 година са построени 20 броя ремаркета с номера от 351 до 370 с ръчна и електрическа спирачка, нитовани шасита и дървена карусерия. От 1939 до 1940 година са построени 7 изцяло нови мотриси с отделни талиги за варена конструкция, като са използвани вносни контролери и двигатели. Те са с ръчна и електрическа спирачка. През периода от 1941 до 1943 година са построени 12 броя ремаркета с ръчна и въздушна спирачка и 2 броя мотриси 32 и 33. Корпусите на електрическите мотриси на тези трамваи са отляти и обработени в самата работилница. С увеличаването на подвижния състав се явява нужда от ново депо. Депо Красно село става второто трамвайно депо на София. Модерната за времето сграда е построена през 1934 година. През Втората световна война доста от трамваите щели да пострадат, но те били преместени във Владая и депо Красно село. След края на войната се взима решението работилницата да се премести в чисто новото депо Красно село. След като и новата работилница вече е готова, трамвайното строене започва наново. По разработка на инженер Йордан Йорданов през 1951 година започва производството на трамвайни мотриси тип Република. Те разполагат и с въздушни и с ръчни спирачки, като електродвигателите, контролерите и главният прекъсвач са изработени у нас. Нещо интересно е, че през същата година е построен първият български тролей ТБ-51. През 1951 година трамвайният завод вече е с име 6 септември. В периода от 1959 до 1963 година са произведени 15 броя трамвайни мотриси от ново поколение тип Комсомолец и 16 броя 4-осни ремаркета предназначени за тях. Те са с дължина 14 метра и са оборудвани с по 4 тягови двигателя.
По-голямата инсталирана мощност позволява на мотрисите да се изкачват по линии с големи наклони и да се движат със скорост от 60 до 65 км в час. При тази серия за първи път у нас се пускат в експлоатация трамвайни мотриси с гумени тампони между бандажите и главините на ходовите колела. Това помага за намаляването на износването на релсовите съоръжения и на бандажите и понижаване на шума при движение. Първият български шестоосен съчленен трамваен модел Космонавт се произвежда през 1961 година. Особеното в него е, че карусерията е получена от съчленяването на две секции, което значително увеличава обема на мотрисата и създава удобство за пътниците. От тази серия са произведени общо 63 броя. С оглед на експлоатационните и техническите качества, през 1964 година се произвежда прототип с инвентарен номер 963 с новите лиги и карусерия Космонавт. На тази база следващата година започва серийното производство на трамвайни мотриси тип София, серия 801 с дължина 20 метра. По-късно върху основата на тази конструкция се произвежда и двойно съчленена 8-осна трамвайна мотриса тип София 70, различаваща се от серия 801 по значителната си дължина 26 метра. Друго нещо, по което може да ги различите, е конструкцията, както и седалките. През 1969 година е монтирана и пусната в експлоатация нова хидравлична преса за колоси. В началото на 1976 предприятието се преименува на Завод за трамвай София. През 80-те години са доставени и монтирани редица специализирани машини и съоръжения за подобряване на качеството и организацията на работа. След производството на трамвайте София 100 и България 1300 започва производство на нов тип трамвай. През 1986 година е произведен първият български трамвай с групово задвижване тип ТШСМ 700, инвентарен номер 701. През следващата година на базата на тази конструкция е произведен трамвай за междурелси 1435 мм, тип ТШСМ D1000. В началото на 90-те години българското трамвайно производство спира. Последният български трамвай е произведен през месец май на 1991 година. В края на 90-те и началото на 2000-те години започва модернизация на модел ТШСМ 700. Модернизацията включва нови информационни табели, повишаване на безопасността, повишаване на комфорта, нов интериор, нови седалки, както и много други екстри. Освен изброените направления и елементи на модернизацията при трамвайните мотриси от серия ТШСМ 700, в процеса на въздействие се реализира и удължаване на мотрисата. Добавена е трета средна секция. Това повишава превозната способност на трамваите. С цел запазване на уникални типове стари трамваи и ремаркета, Трамкър през 1999 година реставрира трамвайна мотриса тип MAN Siemens 1935. През месец май 2000 година в Трамкър е изработена трамвайна мотриса за двупосочно движение тип Пендел. Приложението е, когато например се прави ремонт, движението да се извършва само на един коловоз. През 2002 година е модернизирана трамвайна мотриса 4027, която е за междурелси 1435 мм. В края на 2008 година Трамкър сключва договор за основен ремонт и частична модернизация на 9 броя трамвайни мотриси от тип ТШСМ 700 в Чехия. Това беше надкратко историята на трамвайния завод в София Трамкър. Довиждане!